Здравейте! Това са моите растения и зомбита. Имам ето тея зомбита и гроба. Това зомби държи знаме и не е с една шапка. А това е грамадана зомби, дето е без бебе зомби, защото го изстреля от бомбата. А това е растението кактус, а това е огненото растение. Изстрелва огнени грахчета. А това е растението, дето изстрелва бомбонени грахчета. А това е боксера. Той стои така. Така стои, а те така пуска жълтици. Кажи ни от какво са направени? Растенията и зомбитата са направени от пластелин. И също какво се борят? Борят се срещу тея зомбита. Те ходят, а като има в нощта гробове, тези зомбита по някой път ги има. А във вазите често се използват тоя грамадан зомби. И значи растенията унищожават зомбите, така ли? Да. Ето. Добре, Дани, благодарим ти за представлението.